в Беладжио. Точно спирам се с рейса и виждам един ферибот как пристига. Явно има рампа, на която се разпалят колите. Погледнете красивите алпи отзад. Погледнете това прекрасно място. Заслужаваше си един час пътуване, за да виж перлата на Ком. Град Беладжио. И тук много хора имат много световните звезди. Имат вили, имат къщи, заведения. Една класа и за ферибата, втора класа и за ферибата. Може би. Други граници, където има хубави неща.